просто не знае. На да път. Ей, wait a fucking minute. Не, той е топ 5 на ДПТ. Аз кой съм? Си топ 1, или топ 2, Мишо е топ 3,Ънк е топ 4 и Хитлер е топ 5.Ънк да бест.Ънк е топ 4, аз му го казах в лицето и той се зарадва много. Престито чат. Какво? Това чете! Какво направи? Как е чата? Явор! Спри. Как е чата? Мъкни, Илия, Мъкни. Иликата. Край, брат ще ме баннат ли заради това? Не, може ли баннат от това да ти кажа? Чай, искам да пиша. Слушай. Чете, я мъкнете за това. Там тука. Мишо с гей! Ало. Това чете чата! Как го пишете това? Как го пишете? И чете чата! И чете чата! Не. Чакай. Тихо, моля ви. Чакайте бе, тихо. Чакай. Айли. Сайкари. Чакай. Чакай, Явор. Спри. Джави. Нига. Джави. Аре, Чай, искам да помня нещо. Я слушайте се. 12,43,240. Аре, играем! Как правите лето? Не. Овче си влича малко аудиото. Защото така... Фъкъпното. Някой да напише пак нещо така. Явор, просто... Ето така направи. Добре, почвам. Нигелас. Преслабих клавиатурата. Някой знае ли как се игра тази игра? Не. Значи, я съм клипчен. Значи, трябва да съберем квота и имаме количка. Как се Ясно. Имаме количка. Копа ли това, защото така се движи? А как се контролите? Виж с контрол и с shift ставаш малък и голям и като си малък говориш по различен глас май. Така ли? Не. А вие чувате ли ме? Да. Да бе. Как се гаси фенерче? Не знам. Е, Ели? Не, като клекнеш се гаси. Като се клин, да. Отварям. Чакай, не. Добре, затварям. Добре. Що е? Добре, дай. Чакай бе да джея. Бай пеш, отваря вратата. Мамо. Кул става? Чакай, тук мога да има. Имаме... Ох бе! Имаме както ма... О, натам има нещо. Така те богали. Тук трябва да има нещо. А не, мисля ли? О! Виж? Какво струши чашката? Ти...
Без да искам. Курс за Англия, брат. Курс за Англия. Чакай. Ей, тук не... Да не изпуснеш супуна, момче. Чай. Я ще наведи, че си пуснат... Ще затвори вратата. Кляка. Play. Маджун тука. Кажи им, че мога отворя печката, моля те. Стой, Ваза. Чакай да отворя. Какво правиш, бе? Ти какво направи? Ти ми е мамата става Ваза. Абе, Вазичката. А виж като ми се... Като ми погледнеш тук отзад врата и натиснеш дясно копче май. Какво ти даде? Дах ти от живота си! Леко надолу. Илика, погледни ме, спри, чай. Погледни ми гърба и натисни ляво копче. Дясно, ляво, не знам. Мерси, дай да ми от живота си. Хилна ме. Педела. Добре, стига толкова тигре. Я чакай, аз ако пусна нещо в Spotify ще ме чуете ли? Не дей, мрец, не дей, ще най-баннат. Има врата зад вратата. Мишо, намерих ти портрет! А ти снимаш ли, бе? Чакай, патето! Патето ме превказа! Патето! Патето! Какво съм го направил? Какво направих с патето? Илия, брат, патето! Брат, патето! Чакай, ме спаси! Виж го, чакай. Не. Hush, pate, don't you cry. Please go to sleep and leave me alive. Hush, pati, leave me alone. Hush, pati, don't you cry. Това не ми харесва. Пати, don't you cry. Някой ми яде хил, бе! Аз съм на 80. Аз съм на едно! Папата, не може ли го хванем? Това беше. Това изяд. Един долу. Патето прави неща на Илия. Някой да ми даде хелт. Дуй ми хелт, бе. Ляво или дясно копче? Ляво, дясно прави всичко. Гайс, намерих главата на Илия. Ето ти главата на Илия. Не бе, отвори. Ето ти главата. Гушка си. Това не е Илия? Да, това е Илия. Той отиде и докосна патито. Кой тук да пари? Тя или как умря? Това е, всичко е много нежно. Иликата вика, брат, какво става като докоснем патито? Аз след като го докоснах, умрях. Почти. Бях на едно. О. Илия, обещавам, песни да спамиш. няма да те лайвна, обещавам ти, брат. Как се слага в това? Дигни го нагоре. Не мога, много е тежко. Помагам. Нежно. Айде готов. Чух пате, брат. Трябва ли да ме е страх? Какво е това? Какво ми направихте? Чакайте ме! Чакайте ме! Чакайте ме! Ау, абе че ме удари, бе. Чакайте! Ехо. Какво стана?
Айде си коем. Ау, умирам! Какво се случи? О, не, това ми даде хилът. Няма мога да се хилваме. Виж кой е тука, бе! Обърни се! Я го пипни, аз ще отворя камиона. Не, бе! Прави го тук, бе. Каза да го питна! Ключо, това е Аз съм остатък, жив. умираш. Как са Аз хилна? къде знам, пичо, дойде тук. О, шопинг! Абе, гайс, хилта се запазва за продължението. Какво може Дай да да купим... дай да купим хилт. О, Муза? Моля ме купите, бе. Аз черен ли съм? вижте, Да, си влиза. някъде имаше... Май мога да отворим тавана по някакъв начин, но не знам как. Не знам коя е... Таван. Ей, тук някъде е... Ето, виж. И сега какво? Я ме качи. Не мога да вдигна. Само ти моля да го вдигнеш. Трябва да ме вдигнеш като съм мъничък такъв. Не, Дръбен, мога. компактен. Вдигни ме, бе. Не мога, бе. Сляво, дясно, копче, нещо. Я пак застане така, моля. Не. Аре, бе. Аре, бе. Аре, Халка. Не, бе. Сега съм С- мога да взема. Давай, качи ме горе. Качи ме от тавана. Моля, айде, още малко. Аре, качете ме, бе. Ще горе да случай. Мога, бе. Хора, слушай, ела тук. Илика! Шиба! Да. Още малко. Метнете ме горе. Да, пуши се качи. Ама, Аре, бе. наляво и надясно ме метнете. Явка, слушай. Абе, Фани Дай го, пусни го. не клякай, цъкни Q. Давай. Дай. Още! Някой да бута отдолу, бе! Чакай, бе. Не, бе, пуснете го, бе. Пуснете го. Искам някой мен да ме качета, ме. Брат, Виж, тук има някаква яка бомба за двека. Е, тука. това е тази тука... бомба. Това са 4 гранати в едно, бе. Ваша стиксъл. Ladies and gentlemen, градското момче. Сега какво го правим от това? Златните момчета. Оп, Отбора за милиони. Тук. Оп, някой мога да го използва. Хиена чак. Искам Има гранатата. 10, трябва да си- Ой, бягайте! Какво направи? Така. Това не бяха всичките пари, даже не слезнах. Не знаех как се работи в това нещо. Рататарарараран. Хабиби атака. Ау, бе! Аз съм под количката. О, това е 3900 по-някой бива количката. Дунгин, дага, диганду. Леко. Е, тук. Готови сме? Това какво е? Не знам. Това ми изглежда, че някак ще гръмне след малко. Това е Ама гигантска количката по- някой О, ще я влизам в вземе ли? Полша на бата. Нищо погледни. Какво направи, бе, неща си? Фатима. Какво направи? Това... Ай, бай, Тошо с пушката! Чакай! Тошо, стой! Тошо, обещавам ти, няма... Тихо. Това е пайста, ма тендърмен. И бай, Тошо, отида натам. Ко правиш, Тоше? Как е ракета? Ко правиш, Тоше? Бала. Точно се прибра, спи. Това там някой умре.
Сами жив ли? Не мисля, че е жив. Мислех, Ма че... там му взем главата. Стой, тихо, мъкни. Там има Ендърмен. Фани! Фани! Това е моят приятел. Нявка жалката. Да, то го помислих за Уолтер Уайт, брат. Къде е стареца? Има Ендърмен! Чакай, имам жаба. Имам жаба. Стой жабата. Чакай да остава жабата, бе. Това е Дай му важно, да остави жабата. Жаби, айде. Но ми скефи просто пред Мишо, просто се пръстах на парченца, бе, Да, брат. ти не знаеш. Ето утре сутринта ще играете ли? Аз бяха на едната страна. Перфект. Така. Абе, какъв шанса ми ще после ни върне. Чакай, ама той трябва да отиде другаде. Не, ще му отворят канчето. Пък Юбин, вие отваряте вратата и го посещат дядото и аз просто Да. Бат, аз го посещах, бе, казах му до болото. Брат, някакъв дядо с пломпан и пръснат типата. И един Ендърмен. Как след, брат, той ме оцели от друга край на стаята. Той му оцели през вратата. Има ли начин? Ами ако имахме бомбата, която Мишо може би не е взривил, никога не е взривил. Искам гранатата. Ой, бягайте! Какво направи? Чакам дядото, после го отвори канчето огъп. Чакам го просто, бе, брат. Как тегли? Какво ни е взело и тримата? Какво имате? Шопинг листа на Мишо се състои от 3 глави, турба с пари, жаба и чаша. О, диаманта му ни скели. Как си го доближаваш до тебе и го връщаш? С кого, бе? Това и аз не го знаех. Има някакво пата отдолу. А, пръстен! Просто не колко Мишо. Да го отдай. Не, може, не. По принцип може да не се живи. Но трябва да даде част от хелта си. А той е хелка и... О, Не, чашка. няма. Чашка. Има диамант горе, бе. Кака подскачка. Щупя. Миксата ти. Патето, което ме докосна вътрешно. Душевно. Мен питаш ли, бе? Ама ти си по-тъп от тъпото, е, брат. Ти си русо левел тъп. Откъде да знам? Ти не ми каза. И видях Пате, докоснах Пате пред тебе, Патето ме остави Не беше на пред едно мене. хилт. Не, беше Не пред беше тебе. пред. Беше пред тебе, казах, брат, гледай сега, ще докосна Патето. Даже. И то почна. Само погледни надясно. Погледни надясно. Погледни какво скръфъгъла. Кой е въгъла? Ендърмен беше въгъла, брат. Какъв Ендърмен, бе, брат? Е, сега ще го вижте. Видя ли? Мишо една дума. Аз се напуших. Само искам. Да мъкна съм. Не, той е тук. А. Да. Нещо зад него стана. Какво беше това? Ендърмен. Чух дете. Ендърмена беше там, брат. Да, сте го видим. Не Ендърмен, Слендърмен е това, брат. Е, сега тук вляво е. Принципно беше вляво, ако не е изчезна. Е, изчезна. Няма го. Брат. Не, сега ще му е. Тъдън, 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 тъдън,
Това дядо верно е слаб. Той има превръзка на очите, брат. Той е само по... Брат. Аз я знам. Първото ми беше, като отворих вратата, пич просто беше пред мен и ме гръмна, да не видях какво е, брат. А второто беше, където видях, че е дядо, брат, но не видях, че има превръзка. Брат, мене просто в втория път, като се съживихме, просто го посещнах с него усмивка. Аз го бях, дори почнах се хиля. Ти и Лика знаем, че си мазохист, но това е друг въпрос. Какво става? Това добра папа. А на този мап, кои са чудовищата? Е, Слендърмен и слепата баба. Дядо. Дядо. Абе, байста, ман. Байс, не е ли 12? Оп, дядото. Презарежда, брат. Не, отече. Мишо отече. Окей. Окей. Добре, как беше някой гъмне? Но наши ни гъмне от нас. Не забелязваш. Тъдън, тъдън, тъдън. Прича не изпълнява квотата. Идва! Ще им лесе 11 сезон. Какво става като мра всички? Май свърши играта. Вече от левел 1 отново. А ние сме на левел 2, брат. Представяш се, че загуби. Ще е страшна загуба. Тук гледа някакъв прът, брат, някаква метла. Ще вземе вазата и сега ще щупа, той не мога да дигне. Топанар. Още малко. Още 2К. Даже вам да взема фокчето. Татуши! Скапан кемпер. Game over. Използвам. Ау. До тук. Да бужи го направи. Ало? Ало? Ау. Ела тука! Ела твоята мама! Ох! Ох! Къде сме? Ела тука. Чакай, какво става? Ела на меча, бе! Чакай! Ела тук те... Ох! Чакай! Здрасти. Какво се случва? Изчезни! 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 Швънта, какво е, бе? Какво направи, бе? Аз не знаех, че се бием, бе. King of the Losers. Чули, бе! King of the Losers, бе! Кучна! Брат, аз хванах някаква кукла, защото ми идваше към мен с меч.